Преди началото на срещата, адмирал Евтимов застана пред нашата камера. Аз отдавам значение на визитата на командно-щабния колеж на Бундесвера в България. И целта на моя брифинг пред тях е да ги запозная с проблемите със сигурността в Черноморския регион. Те са били в Румъния. Сега е хубаво да чуят нашата гледна точка. Естествено, съюзните ангажименти в региона, как ни се адаптираме към новата среда за сигурност. Така че мисля, че наистина е едно полезно посещение и имаме възможност да изразим нашата позиция по отношение на динамиката в региона. И да призова Германия да остане ангажирана със сигурността в Черноморския регион. Значителен интерес предизвикаха именно темите за актуалната обстановка в Черноморския регион и проистичащите от войната в Украйна потенциални рискове и заплахи. Началникът на отбраната се спря на мерките по защита на югоизточния фланг на Алианса, като подчерта важността на многонационалната бойна група и щабния елемент за интегриране на силите на НАТО. Преди посещението си в Министерството на отбраната, офицерите от командно-щабния колеж на Бундесвера посетиха командването на военноморските сили, Висшето военноморско училище Никола Йонков Вапцаров и Военна академия Георги Стойков Раковски.